Сега ще видим тристаен апартамент на партера със самостоятелен двор. Интересното е, че от тук е задния вход на вход Б, който много така приятно може директно да влезнеш и да си пред твоя апартамент. Ако си фен на апартаментите с дворове, разбира се. Така, това е входното антре, където има място за тесно портманто, за палта, обувки и така нататък. Я да видим, тук влизаме в една от спалните, която влизаме през така гардеробно помещение от дясно, от ляво, където могат да се съберат гардеробите и да е отделено от спалнята. Ето го и самото спално помещение. С така ще бъде голям прозорец и врата към двора, самостоятелния двор. След малко ще ви разкажа и за него. Ето е спалнята и от този поглед. Връщаме се пак към коридора, пак показвам тук гардероб от едната страна, гардероб от другата, така много интересно и приятно отделени от самата спалня. Така, да видим сега следващото помещение. Тук имаме санитарни, баня около 4 квадрата, втора баня с отделно ниша за пералня и сушилня. Тук не знам дали се вижда добре, тъй като просто няма светлина в тези помещения. С фенерче съм пробвал, не се получава добре, затова е така. Тук е втората баня, която е към 5 квадрата. Тук е доста голяма, вижда се прозорец. Така, тук е втората спалня, която по същия начин има на входа място за гардероб от едната страна. Тук силно казано гардероб, но някаква ниша, която със сигурност може да бъде сграден гардероб. Малък, който да събере обаче доста неща. Влизаме в втората спалня, която вече няма гардероби, а само спално помещение. Като цяло не са много големи спалните. Чакайте, сега ще ви кажа. Като площи, целият апартамент е 75 квадрата чиста площ, 90 квадрата с общи части и отделно дворът е 57 квадрата, което е голямото предимство на този апартамент. Ето го двора с боклуци, но като го купите ще ги почистим със сигурност. И преди това даже. Така, да ви покажа все пак и помещенията. Двете спални, които видяхме, едната е към 14 квадрата, но дрешника е отделен, той е 3 квадрата и вътре е спалня 11 квадрата. Другата, пак с отделен дрешник, е общо взето към така 13 квадрата. Дрешникът е 2 квадрата и половина и 9 квадрата и половина спално помещение без дрешник. Ето го, което се намираме в него в момента. И тук има още една ниша. Компактни стаи, но има ниши, които могат да съберат доста неща, да се направят правилните гардероби. Ето го дворът от 57 квадрата, доста голям. Той е обграден от високи над 1,20 м бетонни клоцове, които са между дворовете. Реално тук ще бъдат напълнени с пръст, с земя и ще могат да бъдат засадени доста сериозни растения предвид големината на тези клоцове и пръста, която може да се развие доста сериозна коренова система. Така, на къде гледаме тук? Гледаме към сгради, все пак сме в София, но сигурност може да гледа към растения и така и ще гледа, като те бъдат засадени. Иначе това е юг-югозапад. Има доста слънцегреене. Да видим така едната спалня, втората спалня. Ето го и хола. Холът е с площ от 20 квадратни метра. Малък хол, да си го кажем. Но да, целият апартамент е чисто 75 квадрата или 90 квадрата с общи части. Тук двора е големия плюс за любителите на дворовете, който е 57 квадрата. И продажната цена на този имот общо за апартамент и двор е 260 000 евро, крайна цена.